Сега, нека продължим с купане. И това с този епизод, не се вижда. Не, ще го следва, като запомни се от тази штука. Сега. Ще се изкачи. Ще се видим на декор. Мисля, че този то. Опа. Видимо, просто ще наприятно. Ще купим търгови. Първо видео ми просто и да. Така. Да се спустим пътечката, ще отидем. Преди това с компютър играя, но искам да разнообразя малко с на телефон. Изтеглям от Mobgame и просто когато видите група, напишете Mobgame и то ще ви излезе. И да се гледам за този вид на просто аз в стаята си и точно време да се чуят такива гадни шумове от компютър. Не знам, какво трябва сме да видим от името. Да, тук аз се развих бързичко. Находи диаманти, да имам два. Много и да, всъщност аз имам един може да се казва се дупка. Ако искате да видите и то не е за телефон, за компютър. Повече но да е търси конференция, да дайте памет на ден. И така. Просто няма го давам. Тъй, съжалявам за паузата. Но трябваше и за малко сигурно пак ще има пауза, но нищо. Нужни са тези паузи. Така, сега. Го купам на един от тези всичките острови имаше. И така, съжалявам много за прекъсването, но трябва и сега няма да читваме, в принцип мога, но не искам читовете са позволени на този мапа. Просто трябва да напишете Mac P Master и следователно Master ще ви го покажа. И така, нека се върнем за дума да спа. И трябва да видим откъде дойдох, защото ето откъде. Ето
Така, готово. Това не е хубаво. Има крипър и слаймове. Това хич не е добре. Добре, това е лошо. Мисля. И така, нека ги убием. Сме удари, аз нямам броня все още. Така, нека ставим слайм баус. Това голям вече. Така, че се разпределя. 4 големи вече. What the fuck? Така, нека ли ми умри. И да, хора, ако искате да ми кажете някой мап мастер или... Да, кажи ми някой мап в мап мастер, който е готин. И да, нека ли. Къде? Но, чудовище. В речка трябва да ме. Малко ще спирам за следователно, защото вече е време. Утре ще има още един епизод, който ще 10 минути или повече, но сега беше това основно. Ще си изтегля, ако трябва някой друг мап. Или ще просто ще продължа на това парица. Ако искате да продължа парица, пишете долу в коментарите. Който иска да напише просто да или на друг коментар, който да знам. И ще видя кои коментари са по-добре за или против. Просто ще видя. И да, хора, нека приключвам това видео, защото вече е 7 минути и 5 няколко секунди. И да, хора, това беше за този епизод. И ако ви е харесало, гледайте палец нагоре и натиснете бутона за subscribe. Нямам крайно видео,